Надявах се това да е част от лайв предаването ни днес, но за съжаление фотоапаратът и лаптопа отказват да се харесат и съответно нямаше как да ги свържа. Нищо. Аз така или иначе съм почнала, ще го запиша като клипче, ще ви го кача, за да можете да го гледате. Поне така. Ето как изглежда силуета. Аз вече съм го свързала с захранването и с лаптопа. Като задължително трябва да намерите място така, че да има достатъчно пространство зад машината, да е свободна, да няма нищо около нея, за да може спокойно да движи платформата напред-назад и изобщо да се работи нормално и спокойно. Сега, нещо много набързо, което ще ви разкажа за машината. Ако до сега не сте виждали самата машина или не знаете как работи, като интерфейса е много лесна, има опция интерфейса да е на български, т.е. всичко да ви е написано. Единственото, което вие трябва да направите, е да заредите ножа, ето това тук, в съответното гнездо. Както ще видите, има две гнезда. Гнездото, което вие трябва да заредите, е това с червения кръг, както видяхте от демонстрацията. Червеният кръг всъщност значи рязане. Навсякъде, където имате червена линия, това значи рязане. Именно тук трябва да заредите нож. И една често срещана грешка, особено в началото, е неправилното слагане на ножа. Как се слага ножа? Сега ще ви покажа. Ето така изглеждат ножчетата. Както виждате, не знам дали фокусира добре, да, фокусира чудесно. Ето тук това мъничкото е реално острието, което ще среже вашия картон, като в зависимост от това колко дебел картон или колко дебела медия режете, острието ще се покаже повече или по-малко. Сега, на ножа отстрани ще видите, ето тук, тези две линии. Именно с тях трябва да позиционирате ножа. Като първо го слагате в гнездото и ето тук идва първата грешка, слагаме го в гнездото, то не влиза повече, значи всичко е готово и е сложено. Не, трябва да го завъртите, така че двете линии да влязат, ето тук на самия силует, не знам дали виждате от камерата, има две съответно уличета, в където тези да влязат, те си влизат, до тук добре, но сега трябва и да фиксирате ножа. Как се фиксира? Като натиснете ето това тук и то каже штрак. Това е новата версия на силуета, цветната, естествено в синичко. Като на нея тук не се вижда толкова добре, за съжаление, но на оригиналния бял силует се вижда прекрасно, че тук има една малка точка, която става синя и всъщност по това ще разберете, че ножът ви е фиксиран. Така вече машината ви е готова за работа, може да натиснете старт. Ще се появи тук екранчето Добре дошли. Естествено, вие на фотоапарата няма да може да го видите заради отблясъка, но на екранчето ще е изписано Добре дошли, а след това и двата бутона Зареди на работния плод и Свали от работния плод. Какво значи това? Работният ви плод е ето това. Това, което ще сваляте или съответно зареждате на работния плод, е подложката за рязане. Подложката за рязане изглежда ето по този начин. Както видяхте и в софтуера, тя е разграфена и съответно имаме една голяма черна стрелка тук горе. Това е индикатора за посоката, в която трябва да сложите подложката. Задължително трябва да заредите подложката с тази стрелка към машината. Ето така. Също така ще обърнете и внимание на едни малки водачи. Ето тук имате, то даже е и издадено и оцветено, за да не се объркате. Този маркер тук означава, че именно на това място трябва да заредите подложката, за да е всичко наред и окей. Подложката е консумативът, който ще сменяте на силуета, като ако всичко е наред и режете правилно, би трябвало да ви оставят съвсем леки очертания на това, което сте срязали, но нищо, което реално да пречи на следващи рязания. И другото, което ще забележите, е, че подложката е лепкава. С времето тази лепкавост естествено ще намалее, като за целта единственото, което трябва да направите, е да си вземете един
ето такъв спрей лепило и съответно хубаво да напръскате подложката, аз даже сега ще я напръскам за всеки случай, хубаво да напръскате подложката преди да я ползвате, за да сте сигурни, че картонът или това, което ще режете, ще са добре фиксирани на подложката и няма да се разместят, докато ножа мине през тях. Сега, след като го напръскате с спрея, оставете го примерно една минутка, не повече, за да изсъхне и хубаво да се фиксира лепилото, а през това време аз ще отида и ще си подготвя файла за рязане. Ще режем файла, който ви показах в демонстрацията. А именно файла с бебето. Като аз сега си го намествам, съжалявам, че няма как да ви покажа, аз сега просто си го намествам, така че да ми е добре сложено на работния плод, да е максимално в ляво и горе, за да не трябва да слагам твърде голямо парче картон, като аз ще сложа ето този лилавичък картон. Друго нещо, което е важно, не е нужно парчето ви картон да е добре срязано или да е точно формат А4, стига то да покрива там, където ще се реже. Това е абсолютно достатъчно. Сега слагате картона, хубаво го натискате, за да застане на шаблона. Ето така. Ах, на шаблона, извинявам се, на подложката срязана. И след като сте го фиксирали, ще го сложим и ще го заредим в машината. Слагаме го отново, казвам, внимавате с маркера, внимавате тук стрелката да е нагоре и даваме на машината зареди на работния плод. Машината ще си го вземе и ще си го зареди. До тук нищо повече не трябва да питате. Сега, както ви показах на демонстрацията, ще натиснем да се реже. Като първото, което ще направя, е да си проверя дали всички линии са ми наред, всичко е наред, нагласила съм го добре и му давам send, което ще изпрати моят файл за рязане към машината. Оттам както виждате, машината ще почне да реже. Първото нещо, което машината прави, е да си нагласи ножа до съответната степен на изваждане. В началото, моят съвет е да не променяте настройките, които са си от самата машина. Аз до тук установих, че те са доста правилни, особено за стандартният картон и всичко останало. Ако имате някакви проблеми, вече допълнително може да направите по-голям или по-малък. Ето тя вече е готова. По-малко или по-голямо изваждане, но машината винаги ще си нагласи предварително ножа, така че вие няма нужда ръчно да пипате и да нагласите ножа. След като задачата е готова, ще се изведе едно бутонче, свали от работния плод. Ние ще го свалим и ето го вече нашата страничка или малкият ни декоративен елемент за албум е вече готов. Ето тук може да видите как стана. Супер сладко. И оттам нататък вече може да си нарежете няколко такива, може да променяте размера, както казах, аз сега сложих да е доста малко, ако това ще е албумче, то наистина ще е много мини албумче, но пък може да променяте размера и съответно да направите по-голям, по-малък, това от вас си зависи. И съответно отново, може да го изрежете от картон, може да го изрежете директно от дизайнерска хартия, за да е красиво и декорирано. Имате доста вариантите всъщност с камелото са неограничени и именно това е, което много ми харесва. Надявам се, че това ви беше полезно, макар и не във формата, в който точно се надявах да ви го покажа. Ако имате някакви въпроси, както винаги може да питате в групата, може, ако имате и допълнителни специалности,
специфични въпроси за силуета, да влезете в българската група на Силует Камео, където са изключително наясно и могат да ви обяснят. Там има хора, които са работили с Камеото от 5-6 и повече години и съответно те ще могат да ви дадат професионално съвет и мнение и отзиви изобщо. Наистина там ще намерите доста полезна информация за Камеото. Това беше всичко от мен за днес. Пожелавам ви един много приятен уикенд и много хубав и успешен старт на новата седмица и на новата учебна година. Чао-чао от мен и до скоро!